Липсата на работна ръка се отразява пагубно на земеделието. Абсурдно е младите хора да бъдат наети в сектора, защото още от училище или в университета заминават в чужбина. Години наред българи работят зад граница, подпомагат земеделието на Гърция, Италия, Испания, Португалия, Великобритания и така нататък. А в същото време родните земеделски производители пищят за хора, които да им помагат в прибирането на реколтата. През миналата година беше направен опит по законодателен път да се реши въпросът с недостига на работна ръка в земеделието с заведените еднодневни трудови договори. Какво се случи? Регистрираните миналата година договори са съвсем малък процент от действително наетата работна ръка. Причините са поне в две посоки. От една страна, местните бюра по труда не разясняват достатъчно и хората се страхуват, че с еднодневен договор ще се загубят социалните помощи. В същото време се оказва, че заради зле свършената работа на администрацията от Министерството на труда и социалната политика, еднодневните трудови договори, вместо да помагат, усложняват допълнително работата на земеделските производители. Така и не разбраха в Социалното министерство, че практически е невъзможно един човек да заведе 30, 40 или 50 души на полето, да им пъхне еднодневните трудови договори в ръцете и да каже по колко заработват. След това осчетоводяването на еднодневните трудови договори трябва да става осчетоводител на 20-то число. Така се натоварва малкият и средният земеделски производител с наемането на още две длъжности. Един човек, който да е грамотен, за да може да пише тези еднодневни трудови договори, и един счетоводител. Заплатата на един счетоводител е минимум 1000 лева на месец. При положение, че земеделският стопанин изкарва 20 000 лева и е принуден да дава по 1000 лева за тази издръжка, отделно още 3000-4000 за работниците, което в голяма степен обезмисля наемането на работниците. Примерът не е произволен, свързан е с прибирането на етерично-маслените култури. Известно е, че там се използват много наброй хора за кратко време. Абсурдно е да се пишат по стотици договори на ден, след като работата е между 2-3 часа дневно и по 4-5 часа в пиковия период. В същото време договорите регламентират пълен 8-часов работен ден с авансово заплащане на данъка на база минимална работна заплата. Като алтернатива на действащата наредба на Социалното министерство за прилагането на еднодневните трудови договори, земеделските стопани предложиха да заплащат на база работни карти, както в заводите. От бюрото по труда безработните, които са се регистрирали, идват при земеделския производител, който ги наема с картата. Той купува един четец, както работодателят е длъжен. Този четец го свързва с данъчната служба. Идва кандидатът, пъха си картата, веднага информацията отива в данъчната служба и той е регистриран, че в определено време днес той започва работа при производителя. Когато свърши работа, отново картата е в четеца. Това е индикатор, че работният му ден приключва. В този случай стопанинът, който е наел работника, дължи на данъчната служба за наетия работник по 4 часа дневно, например, осигуровки, които следва да плати. След земеделските протести на засегнатите от непосилната административна тежест по край сключването на еднодневните трудови договори, се стигна до компромисно решение. Фермерите ще могат да отлагат с до 14 дни сключването на еднодневни трудови договори с работници, които прибират реколтата. До сключването на договора работната сила ще бъде записана единствено в тефтерите на работодателите. Това предвижда изменението в Кодекса на труда. В законопроекта е записано, че еднодневният трудов договор може да се сключва до 14 дни от полагането на труд. Според носителите, отпадането на задължението договора да бъде сключен в деня, в който работникът прибира реколтата, ще облекчи фермерите. За работниците могат да бъдат изготвени едновременно 2-3 или повече договора, ако са всеки ден на полето в рамките на кампанията, предвиждат текстовете. Договорите ще се изготвят на базата на водени от земеделските стопани списъци, в които ще се описват данни за страните, място на работа, размер на трудовото възнаграждение, дата. Налице е и законодателна инициатива за въвеждане на почасово работно време. Ако някой работи 4 часа, работодателят му ще плаща осигуровки за толкова, а не за 8 часа. Очакванията са законопроектът бързо да бъде приет в парламента, за да не останат само като добро намерение еднодневните трудови договори. Разбира се, необходима е и адекватна реакция от Министерството на труда и социалната политика да приеме наистина работеща наредба в полза на земеделските стопани.